Едната катастрофа е станала вчера след обед в омското село Комощица. Там лек автомобил с несъобразена скорост се блъска в паркирала кола, след това се завърта и бие в оградата на местната кооперация. След това се огъва и изхвърча в двора и като пада на метър от тракторист. Двама души, които са били в колата на 54 и 60 години, загиват на място. По неофициална информация, двамата са били употребили голямо количество алкохол. Друга катастрофа вчера на изхода за Монтана посока Враца отне живота на 50-годишна жена. Жената навлязва в насрещното и се ударила челно в идващия автомобил.